Започваме работа по Mercedes E-Class Coupe от 2010 година. Автомобилът при нас е оборудван с NTG 4.0 фабрична навигационна система. За да разширим нейните възможности, към фабричния дисплей ще инсталираме интерфейс за безжичен CarPlay и Android Auto. По този начин ще може да визуализираме безжично най-важните апликации от нашия смартфон, като Google Навигация, Waze. Ще имаме възможност да копираме дисплея на целия смартфон върху дисплея на автомобила, така ще може да виждаме YouTube, интернет, телевизия и всяка една друга апликация, която е съвместима с нашия смартфон. Към интерфейса ще може да се свържат допълнително камери за задно и предно виждане, като в жабката на автомобила ще имаме USB вход, който може да възпроизвежда аудио и видео файлове. Цялата инсталация ще бъде направена с plug and play букси, без да нарушим и кабел от инсталацията на автомобила. Да започваме работа! Инсталацията на новия CarPlay интерфейс вече е завършена. Физически модулът намери място зад металната планка, която се намира в краката на пасажира. Когато сме на главно меню и издържим за няколко секунди бутона Back до джойстика, превключваме оригиналната картина на вече свързания ни iPhone. Командването на новия модул се осъществява от фабричния джойстик, като тук виждаме всички съвместими апликации, които се поддържат от CarPlay софтуера. Waze е софтуер с меню и гласови команди на български, който дава ранно оповестяване за наличие на полицай. От главното меню имаме достъп и до най-популярните аудиостриминг апликации, като Spotify, Tidal, достъп до Viber и общо взето всяка апликация, която се поддържа от CarPlay софтуера. Предлагаме решения за добавяне на безжичен CarPlay и Android Auto към фабричния дисплей на почти всички поколения Mercedes, като започнем от S-Class W221 с NTG 3.0 3.5 и продължим до Mercedes MLW 166, S-Class W222, C-Class W205 и всички останали, които са с фабрична навигационна система NTG 4.5 или NTG 5. Благодарим за вниманието и очаквайте още интересни инсталации от процеса на нашата работа.